Дойде време за лятната кутия. Сега ще ти покажа моята индивидуална, която съм си направила. Започвам с любимия ми серум Мъро, който е специално за зряла кожа, подходящ за дами над 40. Аз вече ставам на 50 след няма месец. Много е хубав за изпълване на фини линии бръчки. Премахва егенето, доколкото това изобщо е възможно. Другото, което си избирам е Eye Perfect оплошния крем, който много обичам да нанасям в тази зона, защото просто е като един ремонтьор на тази зона. След това си избирам един нов продукт, който съвсем наскоро направихме. Това е едно почистващо олио, в което основната съставка е на английски Castor Oil, а на български рецинно масло, което има невероятни здравословни ползи. И освен, че сваля всякакъв грим, слънцезащита и всякакви такива от околната среда, бръсоци, които са се натрупали по лицето, всъщност може да си направиш един много хубав масаж с него. И хубавото е, че накрая, когато го измиеш с вода, то просто става на мляко и се отмива, без да остава абсолютно нищо, нито мазно, нито грим, нито някакви неща от околната среда. Изключително добре почиства кожата и много подходящо да си направиш и масаж с него. След това бих си избрала един нов продукт. Имаме Rose Rituals се нарича. Това е много богат крем за тяло, който може да се използва и като успокояващ крем след плаж. В същото време сме добавили биоретинол, който подпомага кожата да се възстановява по-бързо и много добре повлиява и целулита, от гледна точка на това, че ускорява обновяването на кожата, а целулита е въпрос на това как изглежда кожата и на фасцията, която е под нея. И последният продукт, който бих си избрала е Chill Out серума за устни, защото той буквално съживява мъртви устни. Ако устните са ти много напукани и си ги намажеш вечер, цял вечер да има действие на този серум върху устните, сутринта устните са сочни и малко по-големи. Има една съставка, която лекичко оголемява устните, тази бяла линия, която имаме като контур по устните, те се изпълват и стават по-сочни и по-големи, което е нещо, което аз лично харесвам. Това е моят избор за моята индивидуална кутия, а ти можеш да направиш своя избор от нещата, които ти имаш нужда на rumi.bg.